След банята, ето, загрея ли се, какво стана, ето, виждате как ходим. Не ми трябва бастун, не ми трябва тояшка. Да, понеже Даже има. ако сме навънка и почвам и да тичам. И що само малко тук нещо усещам. Малко. Че усетиш и повече. Нито м върти, нито боли. Че снимаш ли? Айде да бе. Значи, поеднъж ли у нас, ще да проверявам дали носиш телефон. Да си ще да още много да тичаш. Да. Ма, аз си чувствам, бе, хора. Аз си чувствам. Не знам какво да ти кажа, Баги. Сега дали от банята, от топлото, от кое? Спирам да го